Здравейте! Това е една пратка, която я чаках може би около месец от Япония и искам да ви я споделя. Така виждате, някакъв подарък може би от Япония, не знам. Сега ще видим. Made in Japan. Ето. Трещотка, която по големина изглежда като между 3,8 и 1/2. Ето, не е толкова голяма, даже доста добре. В случая за каквото съм я купил, може би по-малкият вариант е по-добър. Удължител 3,8. Този е около 150 мм. Така. Ето всъщност уникалното приложение. Ето на трудно достъпни места. Върти само на тази посока. По часовниковата стрелка. Така, когато искаме да сменим, натискаме. Вижте, че ми захапа ръкавицата така. И сега развиваме.
Много хубава играчка. Ето, светна от претоварване, защото я хванах с ръка. Може би трябва да изчакаме, не съм чел опътването. И сега си едно се рестартирва и пак започна. Така, ако я напрегна, ето. Ето и почва да се смиля червена. Мисля, че беше 350 оборота в минута на празен ход или 400. Трябва да прочита точно, но нещо такова беше. Мисля, че е това на японски 400 оборота, да. 1 нютон, Made in Japan, така. Японците, както винаги, изпъкват с невероятни техники. Играчката е уникална. Наистина. Има пластина, която да може да натисне. От тук виждате ли с пръст? Да натисне, за да излезе камъка по-лесно. Ето. Всеки един камък има назъбена страна, за да може да се върти с ръка някъде, ако ви трябва. Добра изработка, доста добре изглежда. Камък Т40, навсякъде пише Vessel Made in Japan. Да. Браво. И нека да видим подаръка. Японци са уникални в тези отношения, винаги може да е нещо мъничко, дребно, но е задължително при тях. Като тип поздравително, че сме закупили от тях продукт. Ми благодарят, нали, че съм закупил от тях продукта. Това е нещо от типа на визитната картичка, не съм запознат точно какво е. Като тип сувенир, че аз не знам точно така, че съм закупил от тях продукт. Нещо много дребно, но прави впечатление. Наистина. Докато други марки не правят такива дребни нещица, които се забелязват. Общо взето това е. Ако има нещо, в коментарите може да попитате. Тук има също гъвкаво удължение.